Уважаеми зрители, днес 12 септември 2019 година. Вижте докъде я докараме в локомотивните кабини. Скоростомерите, регистриращите, вързани с тел и с тикс, падат, отварят се. БДЖ Холдинг няма пари за поддръжка на скоростомери и локомотиви. Директната вързана с канап. А прожектора се включва с система, създадена от, направена от тел. 30 години след началото на демокрацията, състоянието на БДЖ, частно с товарни превози. Прожектора се включва с система от тел. А скоростомера вързан с тел и тикс. Продължаваме да копаем надолу. Дъното все още не е достигнато. И така, във веки веков.